Наградите ще връчва най-големия кухер на община Симитли. Ах, ако имаше точли върху тебе, не може да скачаш така. Апостол, Апостол! Браво, Аполис! Искам само да кажа, че това може да се случи само в община Симитли. Всички участници да са живи и здрави, много късмет, много щастие пожелава вас. А така също и на всички гости и зрители. Показва, че заслужено Симитлийска община претендира да е един от центровете на бабугерството, на маскарадните игри. Мисля, че има голямо основание за това, защото тук се кръстосват съдби от най-древни времена. Това, което наблюдавахме с маскирането, е една стародавна традиция, която се пази свято. И тук даже някои приятели ми казват, ние живеем от сурва до сурва. Просто като свърши една сурва, започва подготовката за друга сурва. И затова се прекланям пред това старание и пред това тая всеотдайност на всички изпълнители от Симитлийска община, страната и съседните страни, които господи. Искам само да ви кажа, искам от името на община Симитли да се извиня на всички, които са участници в този фестивал, тъй като годината не е предизборна, наградите са по-малко! Иначе, искам да ви кажа, че журито мога да го видите, само полицията не наказвайте, ако не сте доволни, просирайте.